Здравейте, почитатели на балансирано и вкусно! Днес ще ви покажа няколко неща, две рецепти и това колко пари правя от YouTube. И двете ще бъдат много интересни, обещавам. Останете до края на видеото, абонирайте се за канала, харесайте това видео, ако ви харесва. Естествено, ако не ви харесва, няма да го харесате. Или освен ако не сте мама и харесвате всичко, което правя, но това е отделен въпрос. Така. Първо искам да започна с това колко пари правя от YouTube. Ето в тази кутия съм събрал всички пари, които съм изкарал чрез YouTube. И сега ще ви покажа де факто колко всъщност са те. Кво е това, бе? Пак ли, бе? И след като вече видяхте, че единственото, което правя в YouTube е да ви забавлявам и да ви говоря глупости и от време на време да ви показвам по някаква хубава рецепта, е време да продължим към същинската част на това видео, а тя е приготвянето на две рецепти благодарение на този протеин. Това е протеин Single Cell. В миналото видео споменах какви са тези протеини, ще го направя и сега. Това са български протеини, които се произвеждат тук в България с наистина много качествени суровини. Набират все повече популярност в България, тъй като използват изключително много натурални съставки, без изкуствени отсветители, без подсладители. Този обаче е от новата серия на Single Cell и в него има еритритол и стевия бленд, като за разлика от предишните натурални вкусове, които Single Cell предлагаха, тези са доста по-сладки. Другите, в които няма подсладители, повечето от тях не са сладки и лично аз предпочитам този тип с подсладител, но дори да вземете някой от предишната серия, съвсем спокойно, ако не ви хареса вкуса, който между другото е изключително специфичен и натурален и за хората, които искат точно такъв вкус, това е протеина за тях. Днес ще използвам ябълка и канела в две рецепти и двете се получиха доста добре. Можете, разбира се, да добавите или махнете нещо от тези рецепти, като аз препоръчвам, вместо да слагате само протеин в протеиновото кексче, можете да сложите и малко от някакво брашно за повече въглехидрат, тъй като въглехидрата му идва малко на това кексче, поне според мен. Затова си го обогатявам на въглехидрати с нещо друго, може би някакво домашно сладко, което си приготвя или нещо подобно. Другото, което си направих, беше едно протеиново барче. Протеиновото барче беше абсолютен трепач. Няма абсолютно нищо с протеиновите барове, които ги продават в магазина. Около 10-15 пъти по-вкусно е и знам какво съм сложил вътре. Знам какви съставки има и може би с най-голяма точност знам какви калории е, тъй като аз контролирам какво и по колко слагам. Този протеинов бар може да си го направите в по-голям размер и просто да го нарежете на колкото ви се иска. Освен протеина на прах, ще ви бъде необходим и Vita Fiber или както е познато в България, Изомалт, който прави спойката в това протеиново барче. Без тези две съставки не можете да направите бара, който ви показах, иначе всичко останало е взаимозаменяемо. Заради структурата на изомалта и заради това, че в него има ужасно много фибри, този десерт се превръща в един доста нискокалоричен продукт, който обаче има свойството да ни държи сити за дълго време, именно заради фибрите и заради това, че самия бар е доста тежичък. Нещо, което щях да забравя, но пък се сетих сега, е, че имаме код за отстъпка от тези протеини на Single Cell, който е балансирано от 10. Използвайте го, когато правите поръчка от Single Cell. Аз няма да получа нищо за това, т.е. не съм спонсориран. Просто този протеин ми беше подарен от Single Cell, за да му направя ревю и 1, 2, 3, 4, 5, 10 рецепти. Нека видим и рецептите. Започваме с обелването и настъргването на една ябълка. Гледайте да е по-сладка, за да не се налага да слагате повече подсладител. Обелваме я, махаме и семките,
почистваме я, измерваме си я. Тук се получи около 160 грама, но аз няма да използвам цялата, просто така се получи. Та около 100-120 грама от тази ябълка ще бъдат използвани за кексчето. Настъргваме на едро туренде, след което в чопър, пасатор или друг вид миксер слагаме една доза протеин. В този случай тази доза е от 50 грама. Както вече споменах, това е ябълка и канела, но пък добавям още малко канела за повече вкус и около 5 грама какао. Счупвам си едно яйце. Добавям подсладител. И внимавам с него обаче, тъй като и протеина е доста сладък. Всичко това разбърквам. Вижте колко гладка хомогенна смес се получи. И сега, както вече споменах, повечето от ябълката използвах, не цялата, но е така толкова, около шепа и малко. Добавям го сега, тъй като искам да има по-големи парченца ябълка, а да не бъдат изцяло пасирани от този чопър. Сега слагам и бак пулвера. Използвам около половин пакетче от него, разбърквам с лъжицата. Напръсквам си хубаво една формичка за кексче или къпкейк или там както му викате и си го запълвам с горе-долу 2/3 от големината му. И сега предстои да направя една украса, която между другото в последствие се получи и доста вкусна. Остави кексчето влажно, а не сухо и в крайна сметка се получи доста добре. Като за украса и още малко вкус, слагам и малко орехи, които нареждам отстрани и го слагам в ерфраера, така че да се изпече хубаво и след няколко минути го изваждаме. Гледаме да не го препечем прекалено много, за да остане сочно и да не се изсуши. И в крайна сметка ето какво се получи. Втората рецепта, която ще направя, е именно това протеиново барче. Слагаме си около 30 грама изомалт в една купичка с около 3 лъжици вода. Разбъркваме хубаво, така че да се хомогенизира тази смес. Слагаме в микровълновата да се разтопи и тук добавяме около 40 грама протеин. Слагаме канела, отново за подсилване на вкуса. И започваме да бъркаме доста стабилно, тъй като сместа е в този момент доста суха, но след малко ще видите, че всъщност не е чак толкова суха и може да се оформи като тесто. Ето тук започнах да си мачкам с ръка тестото, така че да слепне всичко. Оформям си го на топка и си взимам една хартия за печене. Слагам го върху хартията за печене. И сега предстои да го намачкам леко с една бутилка. Ето в случая използвам тази от Baileys. Не пия Baileys, просто ми беше останало от предишната рецепта. Тук си измервам и 10 грама овесени ядки, които поръсвам върху това барче. И отново натискам с бутилката. Обръщам от другата страна.
нарязвам орехите на много малки парченца и поръсвам отгоре. След това повтаряме тази процедура, така че всичко да се инкорпорира, тази прекрасна българска дума инкорпорира. Сега го разрязах на две, направих го по-малко като размер и ето вижте как нагласям, така че да стане с формата на парче. Вие може да не го правите, но просто на мен ми се стори прекалено грозно, за да го оставя по този начин и реших да го оформя в една по-приятна за гледане и ядене форма, като междувременно са паднали малко от овесените ядки. В крайна сметка ето това се получи. Сега си начупвам и шоколад. Това е диетичен шоколад с доста по-малко калории, отколкото останалите нормални шоколади. И сега боцкам всичките тези парченца шоколад върху барчето. Начуквам леко отгоре. И вече сме готови да хапваме. Това беше за днес от мен, надявам се да ви е харесало. Ударете по един лайк на това видео, споделете го, коментирайте го най-вече, за да достигне до колкото се може повече хора и да разраснем нашето общество, защото смятам, че балансираното и вкусно хранене трябва да присъства в менюто на всеки един човек. Благодаря ви за вниманието, чао и до следващата рецепта.